Славянска ли е славянската писменост? Разбира се, ние дори чисто законово я наричаме българска, с което аз съм абсолютно съгласен, но това не отменя въпросите за това как народи, определени като славянски, имат силно езиково сходство с нас. И тук не става дума само за русите, украинците, сърбите или хърватите, но и за народи като поляците, чехите, словаците. А всъщност, може би въпросът на въпросите е славянски ли са славянските народи и що е то славянин. Днес почвам обаче с въпроса за писмената. И така при мен е самата доцент Веселина Вачкова. А моят въпрос е: славянска ли е славянската писменост, госпожо доцент, госпожо Вачкова? Здравейте! Ами според официалното обявяване на нашия празник 24 май, 24 май е ден едновременно на българската просвета и култура и на славянската писменост. Тоест имаме малко спорна и безспорна зона, ако го употребим терминологията преди малко. Аз мислех, че въведоха българската писменост и славянската култура, но не съм сигурен. Не, така е. Просвета и култура, да. А писмеността остава славянска. Да. Тоест имаме едно леко дистанциране от всички претенции, чия всъщност е тая славянска писменост. И за да избегна много дългото обяснение, просто ще покажа и ще разкажа за няколко книги, излезе в началото на нашия век. Това е на професор Флорин Курта, излезе 2001 година, прекрасен превод на професор Цветелин Степанов, Създаването на славяните, 500-та, 700-та година. В периода 2007-2010 излязоха 4 такива тома, наречени Праславянските племена на доцент Чавдар Бонев, издателство Марин Дринов на Българската академия на науките. Археологически Флорин Курта и лингвистично Чавдар Бонев доказват, че така нареченото славянство, праславянските племена на практика са отразени в античните автори с точно същите имена, каквито започват в 6 век да бъдат наричани отделни народностни групи на Балканите. А в периода, в който би трябвало да има някакви катастрофални етнически промени на Балканите, Флорин Курта казва, че такова нещо просто няма. Тоест това етническо променяне Прокопий Кисарийски, който пише за... Точно 6 век. Затова тук имаме 500-та. Така, Прокопий Кисарийски и всички останали автори никога не са писали за славяни, а за склавини. От славянин до склавини има много. До 16 век термин славяни изобщо няма. Славяни, такова определение няма и не случайно всички така речени словенски държави в името си имат слово, защото понятието е словени и е създадено в контекста на българския златен век и не е етническо, е културно определение. Тоест, че това са хора на словото. И сигурност, слово и славяни не е едно и също. Ами, категорично. Словени и славяни. Категорично не е едно и също, защото слово и слава и двете думи са еднакво значими, еднакво употребявани и на практика не са от едно и също семантично гнездо. Така че славянството на 16 век и словенството, нека да го наречем, културно цяло на 9 и на 10 век са съвършенно различни понятия. Тоест това преждеугословени писаха... А пък не случайно всички български автори си пишат словене, рекше българе, което ще каже славяни, което ще рече българи. Не случайно в Успение Кирилово Кирил е наречен българин родом. Не случайно в Бориловия синодик Кирил е наречен, Свети Кирил е наречен български просветител. За българите от онова време, както между другото и за съвременните българи, с изключение на официалните учебникарски версии, Кирил и Методий категорично са български просветители. Азбуката категорично е българска азбука. И това размиване в така нареченото славянско голямо братство на народите, което е действително зашеметяващо, ако видим докъде се е разпростряла по някое време славянската писменост, да не забравяме, че на кирилица пишеше и Монголия доскоро.
те не са със сигурност много родствени с така нареченото славянство. Това е големия проблем, кой създава културния феномен словенство. Не просто българите спасяват делото на Кирил и Методий. Българите създават културния феномен словенство заедно с самото понятие словени. Словени, ако прочетем азбучната молитва на Константин Преславски, тук се изкушавам просто колегата преди малко, като разказваше как се пише история, Константин Преславски вече влиза в македонските учебници с името Константин Брегалнишки, македонски просветител.